Welcome back, Заралове. Ако някой от вас все още не е разбрал, Израел спечели Евровизия 2018 в Лисабон. Смятам да чета коментари на хора, които са били впечатлени от това изключително неочаквано постижение на нета от Израел. Нека да започнем с каквото и да се случва в Европа, накрая винаги печелят евреите. Те буквално се изплюха в лицето на европейците и се са върху всичко ценностно, което са градили през вековете. Един вид ни казаха: щом ви накарахме да изберете една бавно развиваща се дебела и некадърна идиотка с най-тъпата песен, значи можем да ви накараме да направите всичко, което си поискам. Друг коментар гласи: Евровизия, страна победител Израел? Не се отчудвайте, ако утре ви съобщат, че Израел е част от Европейския съюз. Евреите са със специални привилегии, ФИБА, ФИФА, УЕФА и още една камара знайни и незнайни спортни федерации също броят Израел за европейска държава, каквато не е. На тях Йехова им е обещал още преди хиляди години ханаанските земи и привилегията да се броят за европейска държава. Всеки, който оспорва тези факти, е нацист, почитател на Хитлер и антисемит. Европата е птенго за къса. Хем не знае, що е това пол, хем що е това география. Пръкна се европейската ценност явно. Джендераст. Както и се разшириха границите на Европата. От Израел до Австралия. Наградената песен е пълна гротеска. Почувствах европейска обида от това, че напразано висях пред телевизора до късни доби, а имаше много по-хубави песни и добри изпълнители. Разбрах формулата за 100% успех на Евровизия. Трябва участника да е дебел, трансджендър, пещ за турското робство. Мондиол го докарва на Визия, че що не е на пеене, то това не е важно за конкурса. Другата година сме първи. Оплакване от турското робство няма да се приеме добре. В Европата обичат мюслемите, не дават да се говори срещу тях. Нищо, че режат глави, и тук са рязали 5 века. Виж, ако се оплаквала от вековното патриархално робство и неравенството на жените, без да споменава мюсюлманите, ще е голям хит. Мисля, че всички, които оплювате другаря победител, просто му завиждате, че ял много суджуци и чакалат. Радвам се, че европейските държави, Израел и Австралия, участваха и Европата победи. Победителката печели безплатно лечение на наднормено тегло при доктор Емилова и безплатен курс по солфеж при сънародника й Етиен Леви. Предполагам, фирмата произвела лупера, с който беше гаврата, ще й плати за рекламата. И молим да смените името на този пародиен конкурс, да се махне думата Евро и думата Визия. Визията е ужасна, а Еврото го има само да бъркнат. Сега идва момента, в който аз съм длъжен да измисля какво би било новото име на Евровизия. Може би Интерсаунд, Интервизия, Ултравизия, Галактиковизия. Не, това е тъп. Какво друго би могло? Дай някаква идея. Нещо гигантско, такова планетарно. Геовизия. Глобал вижа. Глобал вижа. Това е. Това ми е любимото глобал вижа. Моля, който е съгласен или има подобен коментар за песента победител, той на нета, да напише коментар долу под това клипче, да даде един лайк на мен,
както и на оператора Кобраджи. Ще сложа линк към неговия канал, разбира се. И както винаги, пазете се, бъдете позитивни и не сваляйте усмивките от вашите лица. До следващия път.